Дай му кофта. Дай. Тя е по-само както са клекнали от влиза. Дай тук. Става болни. И остава пъти на камбата. Чак ги се. Дай. Дай. Те много не виждам, че ми блестя. Значи много по-добро търсен. Ще го видим. Това малко има и от майстора. Дай. Я вземи бутилката. Снимай бутилката да следят, че и гадна вода. Ма пак вода трябва да напълни. Трябва, да. Хайде, това да бъде. Значи ти е много по-добро, че търпен, който го прилагаш от преди. Он ден не е бутал. Да, не е бутал сега. По същия начин всякакъв един. Тут Тя, в смисъл и сега не е бърса. Значи капките... Ето не са ли обари? Не. Стига е. Който направи тефчето... Стига, ще трябва бърз спинал. Я сега иска фаровиц малко. Дано да се види. Температурата трябва да е по-висока. Също си казвам, че температурата вече показва влияние, като неща, които си идеш по-напекано всичко. Да, тук съкнеш вина, като го пръскаш по-хубаво. Ето, сухалка размазваш и... Вече трябва да се зволя от